Алексей Фьодорович Карамазов беше трети син на помещика в нашата околия Фьодор Павлович Карамазов. Той е известен на времето си, а и сега още споменаван по нас, поради своята трагична и неясна смърт, станала тъкмо преди 13 години, за която ще разкажа, когато му дойде ред. А сега ще кажа за този помещик, както го наричаха по нас, макар че той цял живот почти никак не бе живял в имението си, само това, че беше един странен тип, който обаче се среща доста често. Именно тип на човек, не само нищожен и развратен, но заедно с това и несмислен. Ала от уния несмислени хора, които прекрасно умеят да уреждат своите имотни работници и комай само тях. Фьодор Павлович, например, беше започнал почти от нищото. Беше съвсем дребен помещик, тичаше да обядва по чужди трапези, все търсеше случай да бъде на прехрана някъде, а между той в момента на смъртта му намериха у него около 100 000 рубли суха пара. И в същото време той все пак през целия си живот продължаваше да бъде един от най-несмислените и налудничави хора в цялата наша околия. Пак ще повторя, това не е глупост. Мнозинството от тия налудничави хора са достатъчно умни и хитри, а именно несмисленост и при това някак особена, национална. Той беше женен 2 пъти и имаше 3 синове. Най-големият, Дмитрий Иванович, бе от първата му жена, а другите двама, Иван и Алексей, от втората. Първата жена на Фьодор Павлович бе от доста богатия и знатен род на дворяните Миусови, също помещици от нашата околия. Как бе станало, че едно момиче с зестра, пък и красиво, и на това отгоре от уния живи умници, които тъй често се срещат у нас в днешното поколение, но срещащи се и по-рано, можа да се омъжи за такъв никакъв дратляк, както всички го наричаха тогава, няма да обяснявам твърде. Аз познавах една мома още от миналото романтично поколение, която подри няколко години загадъчна любов с един господин, за когото впрочем всеки момент можеше да се омъжи най-спокойно, свърши с това, че сама си изпонамисли непреодолими пречки и в една бурна нощ се хвърли от един висок бряг, приличен на скала, в доста дълбоката и бърза река и загина в нея просто поради собствения си каприз. Единствено за това да прилича на Шекспировата Офелия. И дори ако тази скала, тъй отдавна избрана и обикната от нея, не беше тъй живописна, а на нейно място беше само един прозаичен плосък бряг, може би съвсем нямаше да се самоубие. Този факт е истина. И трябва да смятаме, че в нашия руски живот в 2 или 3 последни поколения такива или подобен род факти е имало много. Така и постъпката на Аделаида Ивановна Миусова беше несъмнено отзвук на чужди веяния и също ефект на пленената й мисъл. Тя може би бе поискала да прояви женска самостоятелност, да отиде против обществените условия, против деспотизма на своя род и семейство, и услужливата фантазия я бе убедила, макар и само за миг, че Фьодор Павлович, въпреки своето положение на храненик, все пак е един от най-смелите и присмехулни хора на оная водеща към всичко по-добро епоха, докато той беше само зъл шут и нищо повече. Пикантното беше още и в това, че историята се свърши с отвличане, а то много бе привлякло Аделаида Ивановна. Фьодор Павлович пък поради социалното си положение беше дори твърде подготвен тогава за всякакви подобни разрешения, защото страстно желаеше да уреди своята кариера, па по какъвто и ще да е начин. А да се вмъкне в едно добро семейство и да вземе зестра беше много привлекателно за него. Колкото за взаимна любов, такава май съвсем нямаше. Нито от страна на невестата, нито от негова страна, макар Аделаида Ивановна да бе хубавица. Така че този случай беше може би единствения по рода си в живота на Фьодор Павлович. Извънредно голям сладострастник през целия си живот, готов веднага да се лепне за коя да е в уста, стига само тя да му маха с ръка. А междуто и само тази жена не бе му направила, като на мъж, никакво особено впечатление. Аделаида Ивановна веднага след отвличането разбра, че сама презира мъжа си и нищо повече. По такъв начин последиците на брака се проявиха извънредно бързо. Макар семейството се примири, дори доста скоро с това събитие и даде зестра на бегалката, между съпрузите започна съвсем безреден живот с вечни сцени. Разправяха, че при това младата съпруга проявила несравнено повече благородство и издигнатост, отколкото Фьодор Павлович, който, както се знае сега, още тогава пипнал отведнъж всичките й парици, близо 25 000, които тя току-що била получила.
Така че тия хилядарки от тогава били вече за нея просто потънали в дън земя. Селцето пък и една доста хубава градска къща, които също и се падаха з естра, той дълго време с всички сили се мъчи да припише на своя име чрез съответен акт и навярно щеше да сполучи само поради онова, тъй да се каже презрение и отвращение, което будеше у съпругата си всяка минута със своите безсрамни изнудвания и молби, само поради нейната душевна умора, за да се махне от главата й. Но за щастие намеси се семейството на Аделаида Ивановна и попречи на грабежа. С положителност се знае, че между съпрузите често ставаха побоища, но според разказите бил не Фьодор Павлович, а Аделаида Ивановна. Дама буйна, смела, мургава, нетърпелива, надарена с забележителна физическа сила. Но най-сетне тя заряза къщата си и избяга от Фьодор Павлович с един семинарист-учител, който умираше от сиромашия, като остави на ръцете на Фьодор Павлович 3-годишният Митя. Фьодор Павлович тутък си направи вкъщи цял харем и прекарваше времето в най-разпасано пиянство, а в антрактите ходеше едва ли не из цялата губерния и сълзливо се оплакваше на всички от напусналата го Аделаида Ивановна. И при това разказваше такива подробности, които би било много срамно един съпруг да разказва за своя брачен живот. Главно на него, като че му се беше приятно и дори го ласкаеше да играе пред всички своята смешна роля на обиден съпруг и дори с най-различни украшения да описва подробности от нанесената му обида. Човек ще помисли, Фьодор Павлович, че някакъв чин сте получили, така доволен изглеждате въпреки цялата ви скръб, му казваха някои присмехулници. А мнозина дори добавяха, че му е приятно да се яви в подновен вид на шут и че нарочно, за по-комично, се преструва, че уж не забелязва смешното си поведение. Кой знае впрочем, може би това у него беше наивност. Най-сетне той успя да открие следите на бегалката. Нещастницата се оказа в Петербург, дето се преселила със своя семинарист и безрезервно се отдава на най-пълна еманципация. Фьодор Павлович тутък си почна да се готви за Петербург. За какво? Той сам, разбира се, не знаеше. И всъщност тогава той може би щеше да замине. След като взе това решение, веднага сметна, че има особено право на ободряване преди заминаването си да се отдаде отново на безкрайно пиянство. И ето тъкмо в това време семейството на съпругата му получи известие, че се е поминала в Петербург. Поминала се внезапно на някакъв таван, според едни разкази от тиф, според други уж от глад. Фьодор Павлович се научил за смъртта на съпругата си, когато бил пиян. Хукнал, казват, и с улиците и почел да крещи, вдигайки от радост ръце към небето ни неотпущаещи, а според други плакал и ридал като малко дете, толкова плакал, че дори, казват, било жалко за човек да го гледа, въпреки цялото отвращение към него. Много е възможно да е било и едното, и другото. Т.е. да се е радвал на освобождението си и да е плакал за освободителката си. Всичко заедно. В повечето случаи хората, дори злодеите, са много по-наивни и простодушни, отколкото ние изобщо мислим за тях. Пък и ние самите.